Много деликатно този фин човек преди 5-6 беше месеца в Шумен, понеже знаеш, че не мога да слизам добре по стълбите, ми каза, подкрепете ме малко да слезам надолу. Сега го приемам тази покана по същия начин. Поклон, добър вечер. Колко е красиво да видиш, че в един сравнително топъл, по-топъл за сезона климат и вечер, виждаш хора, които не са отишли нито на пазар, нито на дискотека, нито на клюкарски срещи с комшиите, а са дошли да чуят едно изискано слово, което чухме и ще чуем. Моето слово не е толкова шикарно, защото би било голям, суетен, маниакален, тръпен жест да си въобразим, че знаят това, което знаят те, или пък дори, че знаят повече от вас всичките слушатели, тази изискана аудитория. Не. Но намирам, че една идея има стойност и значение едва тогава, когато покорява, пленява или поне, както е в моя случай, заинтригува хора, които не са пряко ангажирани, градени участници в нея. Това е знаменението на духовните теории, философии, ако щете и религии, които се раждат по този начин. Повечето от вас вероятно са забравили, че при 1972 година, сега вече на разположение на DVD, имаше един мюзикъл «Човекът от Ла-Манча», където великия, за жалост вече покойник, великият Питър Оту, играеше едновременно Сервантес и Дон Кихот. И там чух едно забележително изречение, казано от Сервантес, за да оправдае героя си Дон Кихот. Вика, не, той не е луд. Лудо се да вярваш, че този свят, в който живееш, е единствения. Ти трябва да вярваш в онзи свят, който ще бъде такъв един прекрасен ден. Разбира се, от тогава и преди, и след, и вероятно дори и млади хора като вас няма да доживеят до това време, когато може би, аз не вярвам, но вие вярвай, ще има един прекрасен свят. А все пак стремежат към него. Колко да сме получили разочарования, огорчения. Това движи прогреса и човешкото съвършенство. Това ви е довело тук. Това ме води и мен. Да така усетя една тръпка на съпричастност към хора, които днес няма да се интересуват поне за няколко часа, в менюто на ресторантите и на пазара, как върват цените. Имало е винаги такива хора и такива хора ние честваме днес в лицето на Учителя. Тази брутална комерциализация на съвременния свят не е от вчера и няма да свърши утре. Но винаги помнете, че имало и други хора, както нашите бедни книжовници и будители. Сега избегнат да кажат, че са били бедни хора. Да не говорим за революционери. По това време много добре се развирали предприемачи, бакали, дикенджии, чобани. Но днес, този ден и не само в този, ние се прекланяме пред бедните, духовните, а не пред тези, които са имали 30 000 овце или
пет дюкяна са продавали оцет, сол и други старомодни артикули. Има един основен момент, който, как да ви го кажа по-деликатно, ме прави близък до вас, без да съм част от вас. Това е било възкателство за мен. Причината е, че няма философия, няма религия, няма личност, която да е реализирана изцяло от онези времена, която е била лансирана изначало. Будизъм, ислям, конфуцианско, християнство. Нима християнство днес е това, което е било като ранно съчатие. Извинявайте, то е не по-малко деформирано, отколкото да речем марксизма днес, ако погледнеш. Пръстените на кардиналите, Банко, Ватикано и прочие и прочие, не че са нещо лошо, но нямат онази привлекателна, дали би казал, магнетична сила, която са имали те, когато се появили. Така и с личностите. От нашата история и от световната. Стамболов пише, не ще ме ни богатство, не ще ме ни пари, но остава един от най-богатите хора, въпреки мъченическата си смърт. Фактически от всички министри до девети, може би един-двама не са се обогатили от това, че са били министри, един от които е противникът на Стамболов, Петко Каравелов. Не обичан от никого, просто защото е различен. Различието е смъртен грех. Превъзходството дразни. Когато без да искаш или генетично, или поведенчески, или мисловно, ти превъзходиш другите, ти си обект на безпричинна, но яростна ненавист. Просто те мразят, защото не си като тях. Единствено този случай, тази вяра, тази философия, заради която вие се събрали тук, тя преживява най-малката, даже не и негативна, преживява автентична еволюция. Имало е моменти на забвения, на подигравки, на шегички, на упражнения в весел хумор, на дъмгостващи етикети за лудост и прочее. А все пак вие сте тук. Андрей Грива е тук, Гали Герасимова е тук, вие сте тук. Нещо много по-незначително като факт и аз съм тук. Дет се вика чуждия човек, който ако не запленен, е впечатлен на тази идея. Което най-важното е, че който е да е той, Господ, той е вътре в нас. Знаете, това си го време на Ботев. Да не ви го повтарям, защото е много назидателно и вие го знаете. Вътре в теб. Така, между другото, започва и реформация. Мартин Лутер казва, защо свещеника трябва да е посредник между мен и Господа, след като аз искам да общувам с него без пишните катедрали, построени тогава, когато е имал масови случаи на още по-масова смърт от глад. Като ходите по тези прекрасни екскурзии и виждате позлатените тронове, не ви изкушава, ставате почти левичар, комунист. Че през това време е имало хора, които са умирали от глад. Къде е Божията доброда, човечност, да не говорим за промисъл. Така че тук ние сме съсвидетели на научение,
който го знаем повече по битови спомени от нашите предци и най-вече от всичко това, което издадено толкова компетентно, мъдро и без такива назидателни, внушителни императиви. Нека да не забравяме каква беше Европа, когато се появи учителят. Раждаха се изми, привлекателни, разлога се изми, расистски. Расовата чистота, класовата борба, национализма като крайна ненавист към другите. И изведнъж един човек казва, обичайте, даже. Това ми е направило най-силно впечатление в учителя му, защото съм го изпитал на себе си. Обичайте дори когато не сте обичани. Не презирайте атеистите. Не презирайте други, които имат друг Бог. И това се ражда някъде в началото на 20-тия век, когато бият барабани, маршируват нацизъм, болшевизъм, манията, че сме султа на земята, няколко войни, на които той е свидетел и вижда, че о, Боже, няма красиви войни. Не вярвайте на това патетично войнолюбие, което има даже и отвратителни изображения, не искам да ги кажа. Красива война няма. Тече кръв. Как да го кажа по-деликатно? Виждат се простреляни корени, текат вътрешности. Ремарк го е писал това много отблъскващо и затова го мразят всички, включително германците. И изведнъж идва един човек, който казва, хайде най-напред в нашите души. Некото възпроизвеждане на Сина Исус Христос. До тогава какво беше? Колективният индивид е важен. Ние ще литнем към Англия, ние ще литнем към Германия, ние ще прославим световната пролетарска революция и изведнъж идва един човек, който не е, както казваме на битов език, слаба ракия, който да не познава световната мисъл. Българският менталитет, в това отношение, той е една ренесансова личност. Той е космополитен човек. Крайна сметка, всичките ни знаменити герои, истински, са космополитни хора. Даже без да се знае тогава какво означава това. Защото да си човек, трябва да си преди всичко част от човечеството. И когато казваш България на всичко, това е красиво, като лозунг, но над всичко стои човечеството. Над всичко стои истината. И ето сега ние сме притихнали и слушаме тези мъдри слова. Ние сме съпричастни, макар и за малко, вероятно отново ще ни тресне комерциалната драма на това колко струва днес доматите и сиренето. А въпреки това нещо остава. Това е величието или поне значимостта на това учение. Че се е променило най-малко или изобщо не се е променило. За другите не може да се каже така. Благодаря.